Демократична България, господари на ефира. Добре ли сте? Вие една фирма ли сте? Преди сте работили в Демократична България. Ма откъде си искам това ще работи? Първият ни гост е Христо Иванов. За определен период, определени... Господари на ефира са му дали да работи и за тях и за вас. Това няма нищо общо, господари на ефира. Просто как така няма? Ими така. Айде, давайте го това тези. Да, Дани Йорданов работеше за Демократична България. Кой? Дани Йорданов. Една от кампании. Да, сещам се кой е той. Аз съм един обикновен такъв човек, който ходи с микрофон. Кой финансира господари на ефира? Ще разберем сега. А, здравейте! Екип на Демократична България ли сте ви? Не, здравейте, вие на така ли сте? Вие от Демократична България ли сте? Вие от така ли сте? Вие добре ли сте? Демократична България, господари на ефира. Вие добре ли сте? Вие една фирма ли сте? Аз съм ви виждал с Демократична България, с депутати на Демократична България. Какво? Преди сте работил в Демократична България. Ма откъде си искам това ще работи? Първият ни гост е Христо Иванов, съпредседател на Демократична България и председател на Да България, важна опозиционна политическа сила, която за момента не е представена в парламент. Вие сте съпредседател на Демократична България и естествено председател на Да България, която е водеща опозиционна партия извън парламента. За момента. Да. Добре, сега сте в господарния ефир. Да. За из Демократична България само, и от двете. Не само господарите, работят още 2-3 места. Къде са другите? Защо? Е, кажете, може да Демократична България. Не искате да си станем по-близки ли? Аз имам приятелка, извинявам се. Не, аз имам жена, не искам за вас. Вие си падате по едни други идеологии. Си много нездраво. По едни други евроатлантически идеологии си падате, гей паради и така нататък. Не знам дали си имате приятелка, дали въобще това... Падам си по хора, в смисъл няма значение какъв е техния пол и какъв е... Няма никакво значение. Пансексуален. Ама защо си интересувате от мен? Аз не мога. Не, вие първи почнахте да говорите за личен щаб. Ама вие ме гоните депутатите, да. Да взимате интервюто от някакви журналисти, някакви вие хора. Вие само ходите с някакви партии. Бяхте близки на ГЕРБ преди. Ходихте, Цветанов ви беше на вашите рождени. Значи... Дани Йорданов каза, че е правил студия за Демократична България. С него в лично качество. В лично качество работил с него. Сте си били на договор. Кой знае дали един ден няма и вие да сте на работа. Нищо не се знае в живота. Така че да, но това не касае господин. Плащали сте му хонорар или... Нормално трудово естествено. Не е било даже подарение от негова първо, страна да работи. Не. Нищо подобно не е имало. Не, нормално. Не искам да питам за какви пари или нещо нормално. Не, нормално професионални отношения, просто за определен период, определени... Господаря, не зрата са му дали да работи и за тях и за вас. Това няма нищо общо, господаря на ефира. Как така няма нищо? Ими така. И той нали работи в господаря на ефира? Ма той не е господаря на ефира. Това е... Вие сте работили само с него от господаря на ефира, с другите репортери, редактори, водещи, шефове не сте работили. Добре, с господин Халваджан, какви са ви отношенията? Нямаме. Никакви не се познават. Познавам го, ама аз много хора познавам. С вас имаме отношение. Да, и познаваме се с вас. Изчакваме. Ма ние не искаме провокации, моля ви се. Не сте поканени. Не сте желани. Демократична България, ходят ли на ваши партията в момента? Както ходиш там на едно време? Аз не правя партията. Да, партията точно с Халваджан, с Рачков, с всичките там. Аз не пия алкохол дори, не знам какво ми говори. Не знам вие какво пиете. Аз сте ходят, дори на партията. Пиете ли нещо друго, дали правите, аз нямам никаква представа. Еми, не се интересувате, ето казвам ви, не пия алкохол. Някакви субстанции може да вземате, не знам. Може, ама не взимам. Не знам. Аз не знам, ако искате може да направим тест. Айде, давайте го този тест. Никой може. Аз алкохол не пия, разбирате. Не знам дали пие това дали нещо. Аз сега ще пусна, ще го пусна. Водил съм последния, ако искате. Смешни студия. Смешни студия съм водил. За пореден път, уважаеми Facebook потребители с интернет платформата Да питаме с мен Дани Йорданов. Днес в студиото на Българска демокрация отново са Надежда Йорданова и Божидар Божанов, които са от Демократична България. Добре дошли отново. Имате ли някакви доказателства? Не, нямам, питам ви, затова ви питам. И аз нямам. Точно като колега си ви питам. Ми аз като колега ви казвам не. Колко пъти ще питате едно и същото нещо? Не! Дани Йорданов работеше с Демократична България. Кой? Дани Йорданов. Една от кампаниите. Да, сещам се кой е той. Да. Но... С него сте работили? Ми, по кампании да, ама не знаех, че е в господаря на ефира в момента. Да, може да ги съместява двете неща. Възможно е. Нямате нищо против това? Против кое? Да работи на двете места. Защо да имам против всеки... Пазарна економика, всеки може да. Добре, благодаря.
това, че съм така подкрепям някаква промяна в политиката, не означава, че гласувам. Не симпатизирате на Демократична България, но в момента не работи за тях. Така можем да заключим. Симпатизирам на дясното пространство. Не сте вземал пари от тях тогава. Кое? Тогава сте работил свободно, без да вземате пари. Ама това си... Или тогава са ви плащали, вижте, сега не. Вижте, плащали сте малко хонорар или... Нормално трудово естествено. Не е било даже подарение от негова страна да работи. Не. Нищо подобно не е имало. Добре, за хората е интересно това. Вие сте популярна личност. Защо да не го уточним? Не е вярно, че сте популярни. Това не е вярно. Е, каква популярна? Даваха ви по телевизия, сега ви дават в YouTube. Аз съм един обикновен такъв човек, който ходи с микрофон. Искам просто да ги обобщим нещата. В момента не работи за Демократична България, работите Господарен Фир, още някакви други неща, които не са свързани с журналистика. Да ли така? Да. А работил сте за Демократична България преди? Защото ли не здрав интерес към мен? Работил сте за Демократична България преди? Еми, нали се водил студия, толкова водиш студия? Да, и нормално да се ви плаща, защото сте водили студия.